представя и знаете, в следващите образи, които ще видите на сцената, също са вдъхновени от наши истински, реални колеги. Имаме това, така, два наши партньори, приятели, колеги, фокуса, и те са като кукли пипи. Един е постоянно ходи с други и му задава въпроси, но днес какво ще деме, какво ще е времето, ти какво е да не обя, колко ти харчи колата, и други му казва, мисля, вика, виж какво, като я запаля, колкото гори кола, той като я запаля, няма за 5 минути изгаря цялата. Точно от тях даде култовата реплика «Много си тъп, Саш!» Дами и господа, представям ви Сашето и Ванка! Много си тъп, Саш! Трескаме за песна, вижте песна, що ми да наше, много си тъп, Саш! На много сега се смее така, що ми да наше, много си тъп, Саш! За мен е кеме, далеке с санката и че си бим стенчи с ванката. Тъжо си на това була за нещата, що са функата му страха много главата. Казвам му страшно. Татка! Да, Саше! Какво ни извика стършената на плаца? Какво да правим? Айде ти малко, ако обичаш. Старшина на пазари каза да седим тук на плаца, иде за мирно и да пазим слънцето. Така че ако обичай, стой мирно, пази тишина тук и пази плаца. Редник, матка! Пъс! Стих! Пъс!
И той ние нищо не сме изпълнявали. Съвсем не отича. Господин Тържина, последния бубон, беше странно. Кучето пред столовата му изплю и повърна. Сабирай веднага тази по-благодящи.